Ето да ви покажа моето малко работно място, в което аз извършвам най-различни процеси. Имайте на предвид, забележете, аз съм включил и iMac също, който също участва много успешно в извършването на най-различни процеси. Няма да забравя да спомена и малката клавиатурка, която се движи успешно между всички компютри. Тоест, какво искам да кажа, че една клавиатура отговаря за 3 устройства, което означава, че аз няма нужда да купувам повече от една клавиатура. Какво стана след това? След това успях да си позволя да бракувам всички от тези клавиатури, които седяха на бюрото ми и просто заемаха място. Сега бюрото ми стана много по-изчистено и много по-подредено. Благодарение на това, че сложих една клавиатура, която контролира всички устройства. Същото важи и за мишката. Мишката прави абсолютно същите неща. Тя се движи между всичките компютри и на мен втора или трета мишка не ми е нужна. Така че, когато се подреждате сетъпа, първо помислете как да го подредите.